дъх на остаряло минало, с цвят на непознато и вкусна носталгия започва една много дълга история. История от десетки години, стотици българи и хиляди мечти. Това е една приказка, с начало, но без завършек. Вълшебна и също толкова реална. Приказка за българите в Прага. На 1500 км от България съществува място, където човек забравя за времето. Съчетало в себе си вечност, великолепие и величие. Това място омайва всеки с класическа атмосфера, приказна архитектура и много потайност. А стане ли дума за сърцето на Европа, става дума и за Прага. На 1500 км от България съществува една друга България. Далечна и до болка позната. Прекрасна и гаснеща. Истинска, но все по-чужда. Днес тази България започва да бледнее, а за нашите сънародници Прага става новият дом и закрила, препитание, намерена любов, живот. Завърших средно образование и исках да следвам. Ами в София по него време 2000 човека вземаха в медицинския факултет, а кандидатите бяха 8000. И аз реших, дойдох в Прага, а тук по него време в Прага нямаше един без работа. Вие какво почнахте да работите тук? Започнах като медицински кандидат. Труден ли беше живота тук преди толкова години? Не беше. Изкарвахме се като студенти достатъчно пари и живеехме прекрасно. А как чехите гледаха на българите тогава? Прекрасно. Аз нямам никакво такова. Не съм почувствал, че съм в чужда държава. Как се е променил живота на българите от тогава до сега? Вие живеете толкова години. Какво впечатление имате? Аз мисля, че нищо не се е променило. Димитър Мързеянов напуска България през 1947. Дълги години с много усилия, енергия и труд, като всеки новодошъл в чужда държава гради своя живот. Запознавайки се с българи през дългият си път, Димитър Мързеянов осъзнава едно, че дори напуснал родината си, човек носи своята принадлежност навсякъде по света. За да съживи тлеещият български дух, господин Мързеянов предприема огромна крачка. Със собствени средства успява да закупи стара къща, която да бъде пригодена за седалище на Български културно-просветен център. Този дом го купех аз. Той беше имот на една българка на съпруга ѝ. Той почина, тя си отиде в България към дъщеря си или къде там. Но обекта вече стана чужд и тя реши и го продаде. Целият ремонт по създаването на този дом с течение на годината беше извършен предимно от българската организация с активната помощ и, разбира се, материална помощ от страна на чешки предприятия. Тук в Прага имаше голямо присъствие на български строителни работници. Работехме в едно предприятие Конструктива, което се оказа един голям меценаш и добродетел на българската организация. И с техна помощ успяхме да създадем това, което е днес така наречения културен дом. А с какви чувства българите идват тук в този български клуб? Ами как да ви кажа с какви чувстват? Това зависи според човека, настройката. Българският корен е здрав корен, въпреки че е подложен на тиха и, така да се каже, безшумна асимилация, защото за годините човек без да иска асимилира околната среда и фактически не е това, което е било. Но ние тук показваме, че действително
всички български табиети и, разбира се, недостатъци сме ги запазили. И това говори, че българин от здрав корен и има възможност да гледа смело напред, защото след като за толкова години не сме се притопили и загубили, вярвам, че още дълги години това дело ще съществува. В Чехия е разпространена поговорката да работиш като българин. И това не е случайно. Първите групи българи, които напускат родината, за да търсят препитание в тогавашна Чехословакия, са така наречените градинари, които са изкарвали хляба си единствено с земеделие. От тогава остава и пословичната слава на българите като трудолюбиви и примерни хора. Сънародниците ни, които заживяват в тази страна, за да завършат своето образование, идват в Прага чак към 70-те години на 20 век. Един от студентите, който решава коренно да промени живота си в името на обучението си, е инженер Димитър Христов, който днес работи като мениджър в Българският културно-просветен клуб. За своето пристигане в Чехия си спомня с носталгия и много чувство за хумор. Днес с усмивка разказва как, стъпвайки на чужда земя, животът на човек, на каквато и възраст да е той, в първите месеци може да бъде ад, а като не е голямо предизвикателство определя научаването на езика. За днешните млади хора обаче, които напускат България, за да търсят препитание, Димитър Христов говори с доза съжаление и тъга. Аз разделям хората на две, може би на три категории. Има едни, които са дошли по постановление и спогодба между Чехия и България да работят тук. Други като мен са дошли да следват и са останали. И трети са дошли, защото са избягали от България да търсят препитание в чужбина. Мен ми се струва, че това е не че е най-лошата категория, но човек като иска може да намери работа и в България. Но те са решили да потърсят препитанието си в чужбина. Спирали се в Чехия. Не са малко хората, които идват. И притока на българите е доста голям. Смятате ли, че младите хора, които идват сега в Чехия от България, са достатъчно заредени с българския дух? Със съжаление не. Те затова са си тръгнали в България. Това е дух. Те са си българи, остават си българи. Но са разочаровани, са напуснали страната. Как да се заредят? С какво да се заредят? Те са от нещо разочаровани. Или са не си намерили работа, или не са успяли по някакъв начин, или някой ги е тормозил, притеснил. Има такива идиоти, които, за да бъдат те на върха, причиняват доста неприятности на останалите. Но повечето хора не са така очаровани и някои от тях, за съжаление, не искат и да чуят за България. Напускайки родината, човек неминуемо започва един коренно различен живот. Привиквайки към привичките и характерните особености на даден народ, до голяма степен човек става един от тях. Факт е, че почти всички българи, които отиват в Чехия за да следват, по-късно създават смесени бракове. Такъв е и случаят на Димитър Христов, който повече от 20 години живее щастливо с съпругата си Итка, която вече говори български почти перфектно. Аз се учих български язик от само от чуването. Самоук. Аз, защото не пътувам всяка година в България. Горе-долу малко ми е по-трудно, когато почнем да говорим на български язик. Иначе, аз също обичам българин, иначе не си взех българин, обаче моите мъж е много добър човек. Много. Това е. Така, винаги трябва да говорим така, защото той е много чехите мъже не са чак толкова добри като мъж, който е българин. И аз, когато се взехме преди 25-6 години, имах въпроси от моите колежки на работа, але дойдох при доктора и тя ми вика, как се живее с българин? Какъв е живот с българин? Как можете да живеете с българин? Викам, аз мога да живея с българин, защото той е добър човек. И не зависи от кога е. Ако е американец, чех или българин, зависи от от характера. Аз имам една приятелка, да, забравих. И тя имаше майка и баща българи, обаче тя се роди тук в Чехия и тя е един от тях, които не искат да се признават, че са българи. Одобрявате ли това? Да си с тим съгласиш.
Не, защото аз когато познах мъжа ми и казах на моята приятелка, че съм познала един българин, тя почна да греща и вика, Боже, как може, ти не знаеш какви са грозни, не знам какво, как може така да говори баща и майка българи и тя така говори. Не знам, някъде е станала грешка в Развитието, развитието. възпитанието. Ако попитате чехите какво мислят за българите, в повечето случаи отговорите ще бъдат едни и същи. Българите са прекрасни хора. Ако зададете обаче същият въпрос на българин, който живее в Чехия, отговорът далеч няма да бъде толкова оптимистичен. Тъжен факт е, че голяма част от сънародниците ни не успяват да запазят българското в себе си, срамуват се от произхода си и избягват да го споменават. Несъмнено обаче има и такива, които дори и след години извън родината все още търсят България. Една от тях е Ели Мандаджиева, главен редактор на българското списание Роден глас. Главен редактор съм на списанието, което тук издаваме с едно хубаво име Роден глас. То може би няма да звучи така в България, но за нас е много скъпо и ние много си го обичаме. А как всъщност решихте да започнете да се занимавате именно с издаването на българско списанието? Винаги съм обичала да пиша. Значи, журналистиката е една връзка между хората, създава, има възможност да я създаде, ако е почтенна, честна и както трябва. А аз мисля, че именно една такава връзка между нас, българите, които живеем тук, е изключително необходима. Това поне е моето мнение. Защото ние сме разделени. Из цяла Чехия сме пръснати. Хората са на различни нива, някои следват, студенти са, други работят, трети вече са възрастни. И всъщност нашето списание, моята визия за него, която и успях и да наложа, е, че то трябва да отразява нашия си живот и да бъде именно тази връзка между нас, която иначе би липсвала. Списание Роден глас е едно от българските издания в Чехия, което вече десетилетия бива наследявано от различни автори. Бива променяно и разнообразявано по различен начин, но винаги изпълняващо ролята на носител на българския дух. Според Ели Мандаджиева, подобно списание не би просъществувало, ако не успява поне в малка степен да събуди носталгията у нашите сънародници. Преследвайки именно това, българката превръща списанието в коректив на всички онези типично родни качества и черти, които да пробуждат самосъзнанието и самочувствието на българите. По думите на журналистката обаче, понякога и това не е достатъчно. Аз съм се сблъсквала с българи, които казват, аз не искам да се знае, че съм българин, чехите не искам да знаят, което според мен не е много хубаво, защото така както се стараем да запазим определен вид пингвини, например, звучи смешно, знам, смятам, че е хубаво да бъде запазена всяка една народност, всяка една националност и смятам, че имаме нещо, което е необикновено и е хубаво да го запазим. Сега, факт е, че може би тези хора са изморени от това, че се говореше за това прекалено много, че се изтъкваше. И всъщност това е някаква своеобразна реакция от тяхна страна на всички тези приказки, на тези, не мога да кажа реклами, лозунги. Значи, тяхна реакция на всички лозунги, които бяха преди 1989 година. Така че възможно е действително и това с времето отново да се върне, защото ние имаме много хубави черти. Сега аз искам да направя едно сравнение. Аз завърших средно образование тук в Чехия, чешко училище. И трябва да кажа, че когато го завърших, аз бях убедена, че чешката нация е една от най-великите на света. Те просто умеят така да възпитат децата си. Когато се върнах в България и осъзнах как са успяли в мен да възпитат това чувство, им се възхитих. Значи заслугата е и на образованието. Не само в къщи, не само на самия човек. Ние това го нямаме. От една страна учим всякакви езици, казваме аз не знам дали съм българин, но от друга страна все пак някой трябва да помогне на това дете, наистина да се гордее с това, което е в нас. Не, че сме по-велики от другите, но имаме нещо хубаво. Чехите умеят да го възпитат в себе си. Уважавам ги за това. Ние не. Броят на българите в Прага е огромен. От обикновени хора, търсещи по-добър живот, до хора с специално образование, дошли да упражняват професията си, българите могат да бъдат срещнати както като продавачи в сувенирните магазинчета на Стария Пражки площад, така и като служители на висши ръководни постове из цялата страна. Немалко са и хората на изкуството, които намират вдъхновение в готическата атмосфера на Прага. Карловият мост е едно от най-посещаваните места в чешката столица. Освен, че е една от емблемите на града, това е и кътчето, което приютява десетки музиканти, художници и поети.
Между статуите на светци, върху водите на река Вълтава, в своето вдъхновение намира и един български художник. Тодор Янков напуска България през 1985 година, заедно с съпругата си. От тогава става неразделен с Прага, където се раждат и двете му деца. В момента той и семейството му живеят в чешката столица, намирайки това, от което имат нужда извън пределите на родината. В момента от известно време работя рисувам портрети, правя на Карлов мост. И което така, в свободното време, естествено, картини и така, като художник се занимавам с художнически неща. Рисувате ли България? В България или България? Да се призная, напоследък не съм. Ами знам ли то, като човек като го завърти работата и България иначе ни липсва доста и затова си ходим и всяка година. Лятото, да, предимно. Но тя си присъства в мен. Дори имам чувство, че няма нужда да я рисувам, защото си ми е вътре в мен. Рисувал съм винаги, като отида, евентуално на морето, така. Но конкретно последните 2-3 години не съм, да се призная. А вие лично с какви чувства дойдохте за пръв път в Чехия? Несигурна, оплашена и не знаеща какво ме чака, защото аз бях завършила в България Академията за музикално и танцово изкуство. Междувременно, завършвайки, се омъжих за Тошо. Действително оплашена бях, защото една година работила, бях точно завършила, една година в местната гимназия в Ямбол с засилено обучение на музика. Преподавател бях и трябваше да напусна работното си место. За една година излязох в неплатен отпуск, но бях притеснена какво ще правя тук, след като и език не знаех и не знаех как ще се внедря тук, но с течение на времето, слава Богу, всичко по-малко. Телевизия много гледах и слушах чешки език така. Междувременно ходих и на курсове. Родиха се децата ми тук и се чувствам добре. Тодор Янков има син и дъщеря на 17 и на 15 години. И двамата са родени в Чехия, но въпреки това знаят перфектен български. България им липсва по особен начин, но споделят, че не биха се върнали, за да живеят тук. Харесва ли ти живота в Чехия? Разбира се, много. Всичките ми приятели са тук, всичките са чехи. Макар и много в моето училище има много чужденци и с много чужденци също се движа. В Прага е много разноцветен град, каквото ако се касае за хората. Чувствал ли си се по различен начин заради това, че си българин, а се намираш в друга страна? Не съм се замислил по този въпрос. Аз не се чувствам нито чех, нито толкова българин. Аз просто се израснах в тази страна, тук си живея, държа си българското в мене. България липсва ли ти? Ми липсва. Винаги ме нещо дърпа към нея. А ти си родена тук. Как се чувстваш повече, чехкиня или българ? Аз и да съм родена тук, аз обичам българите, България, ама имам тук повече приятели, повече... Не знам, не мога да кажа.